Анджела Фелисиано from Bloomberg Анджела London Фелисиано joins от us now with Bloomberg London information се about включва the с European повече Trading Day. новини за Hello, Анджела. Европейският What's ден the на latest? пазарите. Здравейте, Анджела, какво се случва в Европа? Hi and hello from Здравейте London. от Well, we see Лондон. European Виждаме, че equities inching европейските активи higher, леко се покачват и се оттласкват от 6-седмичното дъно, докато инвеститорите преценяват икономическите последици от спирането на доставките на газ от Русия, а мащабните стимули, обещани от Китай, и поредицата корпоративни отчети подкрепиха настроенията на пазара. Стокс 600 добавя 0,8% и изтри по-ранните загуби, след като официални лица в Европа заявиха, че спирането на притока от руски газ е сценарий, за който са подготвени и има достатъчно складирано гориво за седмици напред. Комуналните услуги прекъснаха първоначалния си спад след скока в цените на природния газ. Продължава сезонът на печалбите и ето по-интересните акценти. Акциите на Mercedes-Benz поскъпнаха след по-добри от очакваните печалби, а Deutsche Bank изгуби 5,7% след влошена прогноза за разходите през тази година. Lloyds Banking Group бележат ръст, след като печалбата преди данъци се оказа не толкова ниска, колкото се очакваше и след обявяването на повишена годишна прогноза. The Wall Street договорите от от S&P 500 и Nasdaq 100 се повишават и подсказват, че настроенията са се успокоили. Печалбите при Microsoft в удължената сесия нараснаха заради резултати, надминаващи очакванията след вчерашния срив, предизвикан от технологичните компании. Доларът е на най-високото си ниво от почти две години, еврото поевчиня до най-низкото си ниво от април 2017. Това става след като Русия заяви, че спира доставките на газ за Полша и България. Цените на газа в Европа се покачиха, докато инвеститорите преценяват риска и други държави да понесат същия удар. Налице са тревоги заради по-нататъчния ръст на инфлацията и рязкото забавяне на икономиката. Петролът надвиши 102 долара за барел на фона на тези напрежения. Опасенията, че ФЕС ще тласне най-голямата световна икономика към рецесия, тормозят пазарите от цяла седмица. И това на фона на забавената активност в Китай заради наложената строга карантина. Очакваме още отчети за печалбите в технологичния сектор. Това са метаплатформите Amazon, Apple и в четвъртък ЕЦБ ще публикува своя икономически бюлетин. Обратно към вас. Много благодаря за информацията, Анджела. Анджела Фелисиано от Bloomberg в Лондон с информация за търговията на европейските пазари.